Здравейте! Започва Доктор Време, синоптикът на вашето здраве. Аз съм доктор Ангелова и съм в приятната компания на колегата Щерев. Здравейте и от мен, диагностикът на вашето време и на вашето здраве. Отново сме в ефира на БНТ 1, за да ви дадем възможност да се срещнете с някой от най-добрите специалисти в медицината. Днес предаването ще обърне внимание на подаграта и дъждовното време. Ще се консултираме с професор доктор Боряна Делийска, от която научих, че всичко прекалено влияе зле на здравето. Но преди всичко, колега Щерев, нека да диагностицираме времето. Разбира се. Аз преследвам Луната, но не както не ти преследва, за да спи, но мога да ви кажа повече неща, че в началото на октомври сме в новолуние. Тоест, Слънцето, Луната и аз на Земята се намираме на една линия, така че Луната е разположена между Слънцето и мен. Слънцето осветява само обратната страна на Луната, която е невидима. Сега точката на новолунието става смяната на посоката. Наблюдава се движение към успокояване. И повечето хора са позитивни и усмихнати. По време на новолуние тонусът ни не е в максимума си. Това е причина да сме малко по-мързеливи и организма ни да не е готов за големи физически натоварвания. Не се притеснявайте, проблемът не е във вас, а в Луната. С две думи, време е за чай с любов, щипка дъжд и магнитни бури. Днес магнитните бури са от ниво 6, което означава, че са умерено силни и голяма част от нас вече усещат и реагират на честотата на магнитното излъчване. Иначе температурите леко ще спаднат с малко повече валежи от нормалното за месец октомври. Каква е диагнозата на доктор Ангелова и доколко времето влияе на подаграта, ще видите в биопрогнозата й. Смяната на сезоните, дъждовното есенно време с силни промени в атмосферното налягане и смяната на температурите предизвикват пристъпи на подагра. Хипократ твърдял, че навикът човек да преяжда влияе на засилване пристъпите на подагра през пролетта и есента. Неговото наблюдение, че кракът в капан, както го нарича той, е наследствена болест, също се потвърдило. Каква болест е подаграта, каква е профилактиката и какви мерки са необходими, за да се предпазим, ще разберем сега от интервюто ни с професор доктор Боряна Делийска. Важи ли днес, че подаграта е болестта на богатите? Да, важи в някаква степен. Това е едно много старо заболяване, описано още преди хилядолетия. Даже Марко Поло в неговите пътешествия описва, че един от великите татарски ханове са го возили с слонове в някаква дървена къщичка, защото е страдал от подагра. Това са точните думи. Така че известно е, че заболяване на богатите, но за съжаление вече и не богатите хора страдат от тази болест. Какви са симптомите? Симптомите са много силна болка с подуване и зачервяване най-често на палеца на крака, която всъщност кара пациента да отиде при лекара. По-тихомълком протича повишените стойности на пикочната киселина, която върват без абсолютно никакви оплаквания, никаква клинична картина и много пъти са случайна находка при изследвания по съвсем друг повод. Така че това е един поредният тих убиец, който както е кръвното, както са други заболявания. Колко пъти годишно трябва да се преглеждаме? Поне един път годишно минимум, ако няма никакви оплаквания пациента. Но ако пациента е с наднормено тегло, с захарен диабет, ако има високи стойности на кръвното налягане и трудно коригираща се хипертония, ако има голяма коремна опиколка, ако има сърдечно-съдови заболявания, би следвало по-често да се изследва поне 2 пъти годишно стойностите на пикочната киселина. В тази група влизат и хора, които взимат аспирин редовно по някаква причина и които взимат отводняващи. Така че те са свързани с тези заболявания, които изредих. Заедно с аспирина и с отводняващите са свързани с повишен риск на висока пикочна киселина в кръвта, която дава пък допълнително усложнение и в даден момент може да премине в подагра. Каква е терапията при подагра? Терапията като цяло е медикаментозна, но винаги е съчетана с диета.
И докато преди години се обръщаше основно внимание на диетата, сега последната година излязаха едни международни проучвания, които казват, че диетата само не е достатъчно, задължително тя трябва да върви с агресивно, както казват авторите на тая статия, агресивно лечение на високата пикочна киселина. Подаграта е проблем, тя може по-добре да се контролира, просто защото пациента вече търси лекарска помощ. Хиперурикемията е по-сериозният проблем и затова последните години страшно много се говори за нея, защото тя е един съвременен бич, а всъщност много от хората не знаят, че имат повишена пикочна киселина. А какви са усложненията след като се установи, че има повишена пикочна? Повишената пикочна киселина е свързана с влошени стойности на кръвната захар, с трудно коригираща се артериална хипертония, свързана е с висок риск от сърдечно-съдови заболявания, свързана е с прогресия на бъбречното заболяване, ако такова съществува, с сърдечна недостатъчност, с така наречените прескачания на сърцето, но това са нарушения в ритъма на сърцето, с метаболитен синдром, с затлъстяване и така нататък. Хиперурикемията всъщност е един много съществен рисков фактор за висока заболеваемост сред населението в популацията. Запомнихте ли? Един път годишно изследване на пикочната киселина, ако нямате усложнения, а ако имате, на всеки 3 до 6 месеца и задължително комбинация от медикаменти и диета. Професор Делийска не е почитател на крайните агресивни диети. За тях, заедно с нея, ще ви разкажем следващата събота. Доктор Ангелова, мен много ме е страх от тази подагра, защото аз обичам забранените неща. Кои, Щерев? Обичам да си похапвам, доктор Ангелова. Ами диета, Щерев. Следващата седмица ще разбереш какво е полезно и какво не. А ако сте пропуснали важен съвет от професор доктор Делийска, гледайте повторението ни утре. Можете също да си припомните съветите на специалистите денонощно и на bnt.bg. Другата седмица с доктор Ангелова отново ще ви дойдем на гости. Пуснете ни в дома си, за да сте здрави и богати. Или поне здрави.